Поста хора, аз съм бил Клес43, днес ще играем Skyward в Pika Network и нека почваме. На този мап няма кеф много, ама какво да направим? Аре, за какво не иска да влезе? Така. Окей. Лед, ще го щупим малко. Да се замисля. Вземем този лък, хора. И сега, хора, отиваме да го ръшкаме. Да, нямаме стрели, както виждате сами. Манджата си взимаме, слагаме този тук и сме готови. Отиваме да се бием. За малко пак. Отиваме към Средния остров, сещам, че някой не иска да го правим. Е доста крив. Стоим нагоре. Не ме салете, моля ви! Аз съм добър човек. И така, чакайте. Няма никой. Ого, видяхте ли го? Видяхте ли го? С два удара ме уби. Бях... Не. Това просто не е истина. С два удара ме уби. Нямаше нищо. Не можах да го докосвам. 7 блока ме удари поне. Много бе. Използвай този скет. Вземе тракерка. Не панталонки, ами не потушки. Лъка. Добре, каска имаме дома. Бокща. Тук имаме ли... Вау! Колко чиста има тази карта. 7.25, окей. Става. Тук няма нищо интересно друго. Дайте се облечем. Така. Слагаме това тук стрели, ако ни дадат, че е добре. Ендерперли и стрели. Супер. Добре, накви са те двата меча. Взимаме си храна тук. Regeneration и спийка. Тук наистина има ужасно много честове, което не е много готино. Направим. Така са решили да го направят. Само тия пъти верижни батушки. Време се енчантвам. Нямам левали, забравих. Забравих, че нямам левали, хора.
Окей, окей. Мидъл е мой. Бих казал. Опа. Още ябълки. Супер. Добре, това е резистенка. Добре, малко фенове. Да. И... Не, пак паднах тук. Супер. Вземем този чест. Дълма на градник. Добре, това ми трябваше. Power 2 вземе. И вече официално сме в дома. Опа, пичага. Не, това беше много гадно. Добре, GG. Смалях сам. Направя. Сега правя още една игричка и мисля да приключим с епизода. Знам, човек трябва да влезе в картата. Да, и почваме. Не! Една секунда, когато щяхме да почнем, не знам, ще успея. Добре. Тъй. Чинчи, окей. Добре. Ябълки. Да вземем тези стрелички. Перфектни неща не дойдоха. Мисля, да. Тъй май нямаме или пък да имаме още едно. Не, нямаме. Тук да се облечем набързо преди някой да ни е снайпнал. Да, хоп. Слагаме го това и сме готови да се бием. Имаме изстрели. Не! С топки ли ще ме целиш, бе? Мислих, че е дошъл на моя остров и се стресна. Няма да идваш. Ела тук, де? Ела тук, с баница ще посрещна. Ела де, що се страхуваш? Аз сега мога да дойда много бързо по тебе. Абе, смешен. Направо ме лови. Откъде? Вау. Вау, не мога да фърля една перла ли? Толкова ли съм зле? Те се сбиха, перфектно. Ела тук сега. Ела бе. Ела не се къде сега.
Батко, убиваме. Как ме уби, стига с тия килаури? Спред си хаковете! Как ме убият толкова? Последна игра. Много ме намират такива хора, значи. Обираме си първа чест. Плошенките, взимаме ги. Имаме за втория чест, обираме всичко, което ти падне. После го оставяме, ако ни трябва. Пък имам. Третия чест, обираме. Не, толък не трябваше да взимам. Обличаме се. Панталонки. Бутуши, стига съм добъркал. Добре. Окей, след това тук. Думаме, че да се бием, но по-добре да се бием. Става меч. Нямам ендерперли, което не е много хубаво. Тук има чест, ама не го брах. Справих. Тук долу имаме. О, това е картата с многото честове. Идеално. Резистанс. Меч. Лук. Power 3. Няма го взимам, ще взема само стрелите. Да тендерперли? Няма да ми дадат тендерперли. Така, още стрели. Слагаме така. Пънч. Не трябва пънч. Ето ги, ендерперли. Перфектно. Дойдоха ни перфектните неща. Просто сега трябва да спечеля. Това е моята игра. Оставаме и сте. Шуместко. Телепортаме с ендерперо. Отко ме тълпи, умираш. Добре, как ме уби? Спред се! Как ме уби? Бях почти фул дъма и той имаше кожа и брони и ме уби. А го спарах колкото можех. Добре хора, това ще е за епизода. Надявам се да ви харесало, макар че спечелих. Ако е така, харесате, абонирайте се за мен. Аз бях Митко 230 и чао!